Здрасти, бях е тука. Почваме игра. Дойде 15-та. Добре, Иван няма играе. Аре бе, ора, ще играем ли? Пуснах пак клип. Майстърска. Аре, почвам игра. Оле, тъч! Ако видяхте той краче, беше хивати изгазването. Моля, плис, не тука! О, ес бе! Разгиле! Ето скоро ще спре тука и разгиле не спря. Ваня, снимай за малко. Искам за малко да снимай. Това, подай. Да. Ще сложа надпис ненормалник. Кой е? Аз. Не. Не. Защото се прави на такъв. Много се вдигна. Пич. Дидо. Дай кажи как се прави. Знам го, показвам няколко пъти. Не мога да... Моля? Не. Айде за малко само да покажа. Знам го е. Аре бе, вземете си камерата. Не, дай. Аре, Дидо, моля там. Само да го направи, Дидо ще те връщам. Неща. И Иво ми дава топката от... Иво, що бягаш, бе? Дай топката! Давам ти, ама само ми показвай. Веднъж. Давам ти, само да ми покажеш. Ма веднъж. Ма стана. Подай, Яни. Не в куквата! Неща. Снимай те по земя. Той го знам. Я ме пусни по земя. Аре, давай. Не бе, към мене и те вижте. Знам бе, ма няма смисъл към това. Земя, да. Мой той. Скокачето ударих. Давай. Не чак толкова силно, бе. Ете. Аре, Иво да гони. Не да топай, човек. Трябва да топа оба. Аре, бе, ти толкова. Идеално. Не, успях. Добре, че не са на боц. Тя е малко на мезин. Да, ма чака ми още няколко човека. Ма те, аре да се подаваме. Не в... Браво, бе. Каза сама, не в лъквата. Бати човека, и аз го мога, виж. Сега доближавам нарочно. Той подава! И Пепето подава пак! Иван персели си, ама той е заед. Ти, кой си бе? То с на картите ли си? Оне, го имаме. Аз съм Лео Меси. Добре, аз съм Пепе от Реал Мадрид. Ма Пепето гледайте го. Иване, някой иска ли да снима как играем? Иван, Яни. Кой иска да снима как играем? Снима как играем. Добре. Няма и своя пръста. Дето и топката.
Куда? Куда? Пека, куда? Йоан, терси! Много добре.